Сега ще ядем кето шоколадово купче без захар. Къде ще го ядем? Тук. Хей, готини хора, здравейте! Включвам се само набързо, за да ви покажа моята елхичка. Чакайте, всъщност. Ето така. Долу си имам приятелчета. И отивам да взимам Ники. Да ви покажа къде живеем. Прега радио, естествено. Това е Витоша. Ето е и Ники. Какво мислиш, има? Изненада за имения ми ден. Да, добре. И каква е тя? Така. Първо искам да ти изпея песента и на живо. Happy name day to you. Happy name day to you. Happy name day, dear Nikki. Happy name day to you. Горе-долу май добре изпях. Така, готова ли си? Да. Пожелавам ти да си жива и здрава. Също така ти пожелавам всеки Николден да ти е изпълнен с повече и повече любов и един Николден да превърне тази любов в вечна любов. И само моля ти се без повече шарани. Така, пожелавам ти, не знам какво да ти пожелая. Акула? Или как се много пожелава? яко опаковано. Много сладко. Направо си е коледен подарък това. Да, нали? Много обичам Николден. Как да го отворя? Е така отгоре. Хоп, разтваряш. Мале, много е яко. Ама ти тук разпусна ли го? Малко. Добре. Не искам да го късам, защото това ми харесва. Супер сладко е. 2 hours later. Безкрайност! Да, затова ти пожелах безкрайна любов. Безкрайна любов. А ние къде отиваме? Пак ще пътуваме тук с куфарите. Естествено, няма значение за колко дни, ние сме пак с тези куфари. Винаги, always! Ами така е, като не отговаряхме за дърекопера. Ще изчакам. Работи ли? Да. Има много яки чаши за кафе. Ето какво ще хапвам. Яйца с котич, сладък картоф и броколи. А ти, Ники? Гранола с мляко. Може би влюбен бях, а може би не разбрах, че всяка игра има си край. Може би влюбен бях, може би Защо не бие женския уикенд? Аз съм Славчо от Бетер и ценя оригинала. Сега, искам да изразя своето възмущение към българските шофьори по пътищата. Как може навън да вали дъжд? Аз да карам умерено с 80-90 км в час и колите отзад ми се лепкат. Все едно карам с 40 на слънчево време. Аз не разбирам какъв е проблема на тези хора. С колко трябва да карам по магистралата? Може би трябва да се пребием, а не да стигнем до точката, до която искаме. Защо го правите, хора? Мислете малко и шофирайте разумно. Плюс това... Замълчи. Плюс това... не става въпрос само за шофьорите. Става въпрос дори когато си пешеходец. Аз когато шофирам, гледам да внимавам, когато пресичам също. Когато пресичам на пешеходна пътека, не скачам на пешеходната пътека, все едно е моя и всички трябва да спрат, защото аз минавам. И аз въпреки, че не скачам, онзи ден щяха да ме сгазят. Да, защото е пълно с такива шофьори. Благодаря ти, малумнико с голям джип. Мислиш се за недосегаем, ама не си. Да, няма нищо по-важно от човешкия живот, така че хора мислят. In 800 meters, at the roundabout, take the third exit. Окей. Third exit. Big problem here. Чували ли сте за белащица? И ние не бяхме чували. Еми, добре, обръщаме. Озовахме се тук. Ето тук. Насред
Нищо. Пътя. Полетата и мъглата. Виж сега, позитива е, че посещаваме нови места, минаваме по нови пътища. Нали, преди една година си бях поставила за цел да всеки месец да посещавам ново място. Да, така е. Всеки месец различна локация. Да. Стигнахме на паркинга, finally. И ето го нашия така познат Airbnb паркинг. Давай. Значи предния път бяхме и там. Не сме. Добре, не сме тук. Не сме тук. Окей. Значи сме там, където бяхме миналия път. Ей там. Тук имаме снимък. И нямаше лоха. Цифрен код. Ти колко цифрен имаш? 6. Това е втора стая, значи трябва да си намерим нашата. Ето бе, четвърта стая. И? Не е нужно да го сваляш, просто си въвеждаш. Какво въвеждаш? Какво пише там? Тук има 4 цифри да въведа. Окей. Какво? Вашето студио номер 9. Все пак сме тук. Има някой. Девет. Ето тук. Та-да! Много кют. Ще виждаме звездите. Кога се... Само дет мъж няма. Много яко. Виждаме си главната. Да. Мерише на Саваш. Please no smoking or vaping. Добре, няма. The best. Най-доброто. И аз мога да си взема. Така, сега. Нека да видим и банята. Room tour. И тук имаме... И тук ще е колко романтик. Добре. I like it. Си някой. Когато ми разказва за мъж и аз започна да... Добре, няма значение. Исках само да ви покажа какво прави... Чакай да си покажа това, което искам. Какво прави Алексчето, когато отиде някъде да си почива? Работи. Аз обичам и така да се хващам за теб, както бяхме тинейджърки. След няколко часа се връщаме. Сега ще ядем кето шоколадово купче без захар. Къде ще го ядем? Тук. Да? Всяко гледало е различно. Така ли? Това е нормално, май. Май да. Какво? Май е нормално това огледало. Те всичките са нормални. Не са ли такива криви огледала, увеличителни и тъна? Окей. Типично женски уикенд. Гланцове, козметики и женски работи. Чекин на новите гланцове. Я пак. Излизаме ни от магазина и тръгваме на къде? Надясно, защото винаги жените тръгват надясно, обаче надясно е грешната посока. И я попитах. Сигурна ли си? И тя, да, виж, там е коледния език. Нищо не виждам. Там те галя. Хайде, отиваме на корека. Хайде да направим аутфит чек. Ела. Аутфит чек. Преди 7 минути трябваше да сме в бара, но ние се снимаме.
7 дена. Той е близо. Отиваме ли? Отиваме. Айде, трети марш. Добро утро от неделя. Мога ли да те покажа? 7 декември. И как сега? Не, защото се бях надупила. Продължавам малко с задачки на компютъра. Понеже не съм сигурна дали снимах в единия бар, в който бяхме, Anyway се казва, ето тук ще сложа снимчици. Беше много готино, между другото. Добре си изкарахме, забавлявахме се. И сега ще посвърша малко работа. Пия чай, естествено чайчето на Herbalife е винаги с мен. Пия си чайчето с алоето и ще ходим, ще се оправиме, ще занесем багажа в колата. Малко съм прегракнала, изпила съм 2-3 коктейла и вече гласа ми го няма. Ще оставим багажа в колата и ще отидем на брънч, където сме си спазили в 12 часа и ще снимам оттам. Така че до след малко. Каза, че имам тендова генит на тази ръка от работа, от таблета, с който държа, от пръскалката, с която пръскам костюмите на работа и от телефона, комбинирано от всичко. Ето тук този мускул се е възпалил. И сега, за да няма натоварвам, с тази ръка, тази си я държа тук, а с тази съответно работя. Утре ще отида на физиотерапия, за да проверя какво се случва и дали ще трябва да си взема болничен или изцяло обездвижена, за да може да се възстанови. Тръгваш да се къпеш или? Не. Сега ще снимаме видео за Инстаграм. Ето тук, защото много ми харесва. Знаете, само да кажа, това е измивния гел на Herbalife, който използвам. Той е почистващ и успокояващ алоусион с алое. Алоусион с алое, да, добре го казах, както иде. И снимахме видео, което може да видите в Инстаграм. Понеже не направихме аутфит чек. Добре, пристигна ни първата част от брънча. Имаме зеленчуци и сандвич с йонга и пушерно яйце. Капучино, фреш и уморена нити. Ретроспекция. Хареса ли ти брънча? Чакай, защо започваме с брънча? Всъщност не снимах палачинките. Имахме палачинки с крем от маскарпоне и имаше отгоре малко шоколад и поляти. Имаше супер малко шоколад, не бяха поляти. Аз поляти си го представям. Наистина поляти. Да. И бяха поляти с... Поляти, това звучи като поляти. Да. Локация. Бяха поляти с сладко от горски плодове. Беше много вкусно. Това го нападате. Всичко ми хареса. Не само палачинката. Цялостното прекарване беше много добро. Да. Откъснахме се. Предния път, като ходихме в Пловдив, се запознахме с едни пловдивчани и сега прекарахме малко време с тях, отново се засекохме. Да, за разлика от миналия път, партито този път беше по-добро, защото миналия път ни водиха на едно underground парти. Миналия път приключихме. Няма да казваме. Ама тогава и повече дни бяхме и имахме възможност да седим до по-рано. През нощта, докато сега си приболихме 2 бара и ходихме също така и в Пловдивското за мен екзе, код не беше зле, но Аз се изкефих. екзе си екзе. В смисъл, все пак София. Няма как да не е по-хубаво. Въпреки че баровете, честно казано, като обстановка в Пловдив ми добавят много повече от София, защото Да, и аз там се казах вчера. Докато тук повечето отиват на заведения, излизат доста често, ходят на заведения, за да позират, да си пуснат стори и да се забавляват. Да. Но като в Пловдив, доколкото разбрахме, хората
да го карат още по-голям еляк, да се отпускат хората, да се забавляват, да се притесняват от нищо. Не падна. И това е, да приключваме. Само искам да кажа, че ще съм благодарна, тъй като искам да започна да снимам по-често, не влогове, като цяло видео. Та ще съм благодарна, ако отдолу под това видео коментирате и напишете какъв тип съдържание искате да снимам. Дали тренировки, рецепти или мои рутини, или пък как тренирам аз, как се храня, нещо такова. Каквото ви е интересно, може да напишете отдолу. Разбира се, изключваме моменти, когато пътуваме и когато отиваме някъде за няколко дни или празници, тогава съответно